Тогава ги нагласява съдията. Всяко мърдане е фаул. При 2 фаула състезателят автоматично губи срещата. Както виждате, сърбинът получи фаул, защото мърдаше. Ако не беше тая муха, която кацна на тила му, нямаше да има фаул. Виждате, дами и господа, за каква сила, за каква мощ става въпрос на масата. Много напрегната среща, реферски захват, игра на каишка. Един фаул за сръбския състезател. И победа Румъния! Следваща среща Ненад Смилчкович и Деталин Йончев Меси. И дългоочакваната среща. Меси излиза отново на масата. Отново ще гледаме победа. Много внимавайте, дами и господа. Не мигайте, не се почесвайте, не се обръщайте, концентрирайте се, защото това е най-бързият състезател, както ви казах. Изключително бърз. Много пъти неговите опоненти мислят, че още не са играли. И не искат да си тръгват от масата, те вече са победени. Говориш като потърпевш. Точно така, аз потърпях един път. Свидетели сме на първия нагласен матч. Какво е? Меси се нагласи да го бие бавно, за да може да гледаме. Той в този смисъл е нагласен, не си мисли, че оговарят среща. Плюс това Меси не знае сръбски. Меси български не знае. Следваща среща Стефан Малинов и Георги Георгиев. Сега ще гледаме изцяло български сблъсък, въпреки това не ви пречи да имате фаворити, да подкрепяте когото си пожелаете. Разбира се, това са двама много титуловани състезатели. Не колкото Меси, но никой не е като Меси. Така се получава на нашите състезания. Веско си харесва някой, просто така си го бута и той вземе, че спечели. Да бе, гледай какво нещо, галеник на съдбата е този Меси. Аз ти казвам, че не знае сръбски, не знае български, той освен да играе канадска, друго не знае. Фаворит е Малинов. Що пък така мислиш? Сега ще видиш.
Защото ако и сега падне, ще му се наложи да претърпи срам. Тъй като ще го нароча. Миг тишина и напрежение. Да, защото CNN и Евроспорт отразяват събитието. Малинов просто тренира в клуба, в който е и моя колега Веско. И така, случайно си го нарочва за победител. Не, просто срещата е предрешена. Аз пък подкрепям Благоевград. Ти винаги си на губещата страна, не знам какво те привличат загубилите. Опа, айде. Какво ще събере, той го разпиля. Ами сега... Сега Стеф ще победи, гледай. Ето, стоп. Абе, съдията каза стоп, що му дадаха победа на оня. Ами сега Стефан Малинов ще трябва да бие Меси. Друг не остана. А това ма е невъзможно. Следваща среща Виорел Добрин и Габриел Бан. Къде е Орел? Там на масата. А кой... Олево. Кой е Добрин? Ляво. А кой е Бан? Победа за Добрин. Следваща среща Ненад Смилчкович и Стефан Воруай. Много странно, тия състезатели всеки път излизат с различни имена, не мога да им ги запомня. Само Меси ми е един и същ. Айде сега да видим. Румъния, Сърбия. Смилчкович. Вау. Мислиш, че Жмичкович ще победи? Може би двамата състезатели с най-трудни фамилии. Флорайка срещу Смилчкович. Записал съм колежката ми на логопед, другия път няма да имаме никакви проблеми. Даже помолихме да пуснат двама състезатели с трудни имена, за да се упражнява. И победа за по-трудния. Стефан. Штефан. Добре, Штефан. Флорайка. И внимание! Много... Земята се тресе. Следваща среща Слободан Новакович и Детелин Йончев. Земята трепери, Детелин Йончев излиза. Само дет си няма такава активна агитка, да ръкопляска за него, да вика. Ама това е защото, виж, гледай какво става. Детелин Йончев! Нали чуваш как публиката му се радва? Просто ехти в гората. Йончев. Оп.
Сега ще победи Меси, Еси. Както виждате, още преди гол да каже съдията, Меси вече го беше бил. Ма разбира се, браво, Меси! Случва ми се и дъспа да вкара. Имаме ли следваща среща? Или имаме временно класиране? Имаме временно класиране. На първо място с 45 точки е Виорел Добрин. На второ място с 45 точки е Детелин Йончев. На трето място с 42 точки е Габриел Бан. На четвърто място с 38 точки е Стефан Малинов. На пето място с 37 точки е Слободан Новакович. На шесто място с 36 точки е Георги Георгиев. На седмо място с 36 точки е Стефан Форайка. И на осмо място е Ненад Смилчкович с 33 точки. Следващата среща е между Стефан Малинов и Габриел Бан. Стефан Малинов се поизмори. Ами от загуби. Той психически се измори, мускулите са му налични. Всички българи обаче очакваме Стефан Малинов да се събере и да започне да побеждава среща след среща, а не да ги редува. Има малко спад в формата на Малинов след европейското първенство. Аз разбрах защо е. Съдята му казва don't move, той не смее да мръдне и го бият. Разрив на захвата, игра в кришка. Ето сега настъпи часа на Малинов. Няма как да не отвори тези къси пръсти. От Пейк всичко е много различно. Няма нищо различно, напълно еднакви са ми. Тук е много тихо и спокойно. Чакстер. Като в гората. Можем да чуем животинки. Да. Аз чувам едно животно. Вижте командите на съдята. Don't move България, релакс. И той се отпуска и не мърда да бият. Я се стягай. Браво, бе! Браво, бе, Стефчо, бе!
Победа за Стефан Малинов. От тук натам ще е така, загря. Следваща среща Виорел Добрин и Ненад Смилкович. Искаш ли да издадем една тайна? Давай. Защо са толкова добри румънците? Сигурно, защото Меси ги е учил. Защото кариерата на Румъния започва от България. Тези състезатели се готвят тук и са истински опоненти на нашите състезатели. Значи, като гледам как ни бият румънците, май ние трябва да почнем да се готвиме там. Защото не са се срещнали с Меси. Всеки ще срещне с Меси. И отново победа за Румъния. Искам само да отбележа, че Ненад Смилчкович е дебютант в подобен формат състезания. Кой? Ненад е дебютант. Следващите имена за следващата среща са Следваща среща Георги Георгиев и Детелин Йончев. Меси! Отново излиза Меси, шампиона, титана, най-бързия на планетата. Детелин Йончев. Виждате, пита състезателя, бързо или бавно искаш да те победа. Неговите опоненти нямат никакви претенции. Дали ще бъдат бити бързо или бавно. Просто формалност, трябва да бъдат бити. Направо се чуда, толкова труд и връзване за половин секунда игра. може да е дълга, продължителна, Срещата не може да бъде. завързана. Тя ще е завързана, ема след старта много бързо всичко свърши. Победител Меси светкавицата! Истински титан, по-бърз от светлината. Следваща среща Слободан Новакович и Стефан Форайца. Разлив на захвата, Штефан натрупа доста победи. Все пак е румънец, трениращ в България. Не съвсем. Румънец, трениращ в Румъния Да. и е натурализиран българин. Бив Стефан. Тези състезания наистина изграждат невероятни състезатели. Изключително трудно е да направиш 8 финала
защото всички са равностойни и 8 финала са си предизвикателство с лява и с дясна ръка. Не, че разбирам много спорта, ама на следващия ден не искам да съм на мястото на състезателите. Няма място от тялото, което да не те боли. Разбира се, сега като свърши, като се накъркат до вечер, ще ги пребие някои местани и всичко ще ги боли. Дали знаеш, защо няма лига в Перник? Това е нещо ново. Не знам. Защото няма толкова голема полуикойника. Виждате, Щефан се бори. В крайна сметка ще възтържествува победата, аз съм сигурен. Една изключително трудна среща. Аплодисменти, дами и господа, за подобна среща. Изключително трудно е да връщаш състезател от един пръст ограничител. И победа Румъния! Много красива среща, аплодисменти. Дори Меси не може да направи такава. Следваща среща Габриел Бан и Ненад Смилкович. Габриел Бан и Ненад Смилкович. Състезателите, които са нови, така предизвикват интерес в мен, проучих Ненад. Той се занимава с канадска борба от 5 години. Тренира в клуб, където има 20 състезатели. Винаги се е занимавал с спорт. Както споменах и в самото начало, той е завършил спортна академия и учител по физическо възпитание. Притежава всички добри данни да стане добър състезател по канадска борба. За съжаление обаче в момента загуби за половин секунда. Това е нормално, когато дебютираш в един такъв формат. Следваща среща Стефан Малинов и Детелин Йончев. Най-дълго очакваната среща за мен, може би и за публиката. Двете най-силни български леви ръце. Като едната, освен че е най-силна и най-бърза. Няма да казвам на кой е по-бързата ръка. Само ще кажа, лошото за Меси е, че колкото и добре да живее среща Малинов. А той е гладен за победи. Питай го как ще се справи днес. Той каза, не мисля да побеждава много хора, защото е трудно и топло, ще бие само Меси. И така в очите на публиката ще бъде истински титан. И както обичайно, докато каже стоп съдята, вече Малинов беше загубил срещата. Меси! За 7 срещи с лява ръка Меси игра общо секунда и 5 Следваща среща Виорел Добрин и Слободан Новакович. Sono disgraziati.
В тази категория са много бързи състезателите. Някакси ми липсва една такава среща от 15 минути. Няма как да стане. Играчите, които са днес тук, всички залагат на скорост. Не знам с какво се е хранил Меси, но скоростно претичва до тоалетната. Победата Бюрин. Следваща среща Георги Георгиев и Штефан Фурлайка. Съвсем скоро ще започнат сблъсъците на тесна ръка, те са много по-интересни. Що така преценяваш? Защото 90% от хората са тесняци. Даже 100%. Има и някои, дет не си признат, че са леваци. Айде, Геца. Не знаех, че му викате Коки. Има нещо, което не знам. Взимах си забележка. Съмнявам се, че има неща, които ти не знаеш. Прозвуча ви много гадно. Дори неоткритите от науката на теб са известни. А всъщност Коки е детското му име, за да не му викат яйце. Защото е чуплив. Айде, победа България! България, Благоевград. Следваща среща Габриел Квартал Пан 2 Чуджура. и Детелин Йончев. Отново на масата е звездата на днешния ден. Меси, виждате, прегръщат се с неговия опонент. Той току-що му каза на ухото: внимавай, пази ме. Grêmio